Ирина Йорданова. Има потенциал момичето. Здравей, Ирина. Аз съм... Знам кой сте. Голям твой почитател. Значи вече си свободна. Да. И красива. Знам. Благодаря. Ще получиш власт, пари и още едно нещо. Ти да не би да харесваш? Не. Аз пия с нея. Е, аз какво ти пречи? Не знам. Чува се дали нещо не ми пречиш. А свирки ще започне да ти прави. Това си моя работа. Знам само, че боя се страхува от него, Ангела. Баща му е купил сайта и е направил Ирина главен редактор. Ами, Петре, огледай се. Знаеш ли, според мен ти просто си неспособен да създадеш пълноценни контакти с хората. They know you walk like you're a god. They can't believe I made you weak. We wrote a story. Липсваш и насрочки. Не ти на мен. Ама се налага да вземам допълнителни дежурства. Да, днес как си, добре ли си? Ще ме разглезиш много с тези кафета. Това е целта. Поли, душичка. Те бържа за ръгло. Има и други начини. Оттатък от тестите излезе ли? Още не. Престани да ме питаш по стъпа ти. Извинявай, че съм загрижен. Няма нищо.